На Великден се прибраха на Вършец. За леко късно време. Мисля за един-два дни. И после видяха тук и си бяхме сами с тях. Да. Обаче аз с проклетия братле, никъде нищо не мога правя. М. Тогава не ми кеш. И давай се съдът на сестрима, че направи някакъв маратон, тук се чуе мръка. Тя ви кара, тогава просто там детокс, тя си пребравяме каране. Детокса. Да, 3 дни не ядеш, пиеш там до суп. Мисъл фреш. Да. Вика, мач, пробвам. Изкара ли? Аз да не ям, брат. Това е мъка, брат. Изясял 3 дни. Ама оставям ли, примерно, оставям ли 15 минути без сок, да си покрай нещо, защото ще я убия. В смисъл, оставям супер, аз по принцип, като съм боен, съм набатил. И верно не яде 3 дена. Не яде бал. 3 дена. Няма шанс, брат. Това не мога да изкарам. Ти аз така си Не. изкарах, ама няма да си го причинам. Не, точно. Не бих си причинил. В смисъл, прекалено е задължаващо. Защото аз не съм мръднал от компютъра, само нещо ме разсейва, нали, да не, само за ядене мисля. Не е такова. Тя ви като не е така, ти като си свикнеш и такова. Не е така. Бате, не съм ли пред компютъра, приключва филм. Да, нещо не има да разсейва, така че да. Да, и всеки компютъра тук сокове насекъде. В едни тия литри. Да. Само се наливам. Бех тук от лампата, от монитора, какво ще? Тук шаринга на вата на лице. Бех яко кръвясал, аз тогава имах приема най-късия ми стрим за тия дни беше 16 часа. Баго. Най-късия, а другите беха рекли да един удари 20 къма. 20 къма, но тогава не бех седел на компа. 20 часа ли, човек? Не бях седел. В смисъл, взах приема. Това, защото нали тия сокове с нещо трябва и правим. Аз си спих 10 кила портокали, какво не съм ял. Се отрових от цитруси. Трябва си бая захар от сокчета, нямаше. А те държало и така по-добре, че има е такъв само с вода. С чайове, не? Има и с вода. Това с водата много хард. Много хард. Много хард. Трябва да вземеш някакви витамини, някакви минерали да сложиш в водата. С водата много сложно. Защото аз се наливам с вода, ама не. Не, се заеби. Не, работа. Аз така, предпара работа си, да то си. В смисъл, хубаво е така за психиката, нали, да си кажеш, че го може. Това е това. Но, така като ефект да съм усещал нещо, колко ми е сега леко. Не, сигурно правиш някакво леко, не съм ял. Правиш някакво почистване, ама... Да, то не, че пикаш през гъза. Да. Няма това, но е нулис.